И здравейте хора, аз съм DesGamer.bg и днес ще играем Minecraft първи епизод. Може би или последен. Ако искате още епизоди, напишете коментар, харесайте и се абонирайте. Така, нека да започнем. Това е един свят, в който исках да разгледам играта. Така, няма да разтеста. Survival, cheats, bunches, да някак креатим нов world. Така. И мисля, че бях на 1.9. Не знам. Хайде. Така. Все. Добре. Така. Да, на 1.9 съм. Взема още дърво. И преди съм я играл, но играл съм различно. Така че мисля, че знам малко много за тази игра. Вече. Така. Така. Чакай, колко ми трябваше? 17. Да, ако искате, съберете си 17 камък за инструменти плюс печка. Мисля, че днес. Да, така, по-добре. По-светло. Така, 17 камък. Един меч. Така, меч. Една брадва. Една кирка. И една лопата, но трябва да ми още. Така, лопата. И така ги сложим. Така. Така. Научих един номер. Номер научих. Само да намеря една овца. Така. Тази. Значи брадвата. Опа. Така брадвата. Не бе.
брадвата взима повече демидж от меча. Но мисля да не я използвам. Като да закрия. Така. Майко, колко процент. Така. Така. Тук. Ти не сува. Така. Сега. Който? Това мисля, че не се яде. Не знам. Просто взимам за всеки случай. Си обикалям, търся нещо и аз не знам какво търся. Просто си обикалям прасец. Прасе? Още прасе. Така. Прасец. Прасе. Не те така, прасе. Значи брадвата прави повече демидж. Мисля някъде тук да се заселя. Да, ето там е идеално, няма дървета. И съм близо до дървета. Опа, хангара ми пада и нямам нещо да го изпека. Ами сега. Ето така ста. Къде е? Крафтинг. Една печка. Така. 8 прошелки. С тази кирка. Ще направя чест. Направили една сериозно. Така. Добре, тия пръчка. И тая пръчка много гори бързо е. Ще служа и дърво. Така, тук има пясък и има много овце. Мисля да направя чаркол. Тук как се правиш? Чаркол. Мисля, че като изпечем е такова дърво с такова. Не знам. Така, нека да опитам. Пожалки. Така. Да, става нещо. Нека да си направя. Така. Лего. Мисля да го сложа. Така.
Имам си водата. Така. Тази вълна няма да ми трябва. Сидовете. Дърт няма. Чаркол, да. Така. Нека се пече. Слънцето залазва. Да, слънцето залазва. Така. И мисля до тук да приключи епизод, да. Да. Съжалявам, че беше кратък, или ако беше кратък, да. Абонирайте се за мен. Дайте по един лайк, харесайте, коментирайте. И да, до скоро.